Здравейте! Опитвали сме кисело зеле в няколко страни по света и навсякъде си има много специфични неща и в начина на приготвяне, и в начина на готвене. Даже в България повечето ястия, и не само с кисело зеле, които се смятат за традиционни, се приготвят по множество различни начини. Сега ви представям нашия вариант на едно традиционно българско ястие – капама. Необходимите продукти са изброени на екрана. Списъка с продукти и инструкция за приготвянето на капамата ще намерите и в описанието под видеото. За нашата капама ще използваме свинско от бут, бекон, пилешко филе и бутчета, както и сурова кълца на наденица. Вие можете да си направите микс от други видове месо според вашите предпочитания. Подреждаме капамата на слоеве в дълбок съд, но преди това намазваме обилно стените му с мас. Нарязваме зелето на дребно, като оставяме няколко листа, с които да завием капамата. Поставяме първия пласт зеле на дъното на съда. Използваме 1/3 от цялото количество зеле. Върху него посипваме половината от нарязаните на ситно лук и сухи чушки. Разпределяме ги равномерно върху зелето. Отгоре подреждаме пласт месо. Първо късовете свинско месо, а върху тях парченцата бекон. Отгоре поръсваме още 1/3 от зелето, после останалия лук и сухи чушки. Поръсваме обилно с червен пипер, после поливаме с 100 мл. Олио. Капамата е от ястията, които стават по-вкусни с повечко мазнина. Покриваме с последната 1/3 от нарязаното зеле. Отгоре навиваме надениците. Поръсваме с още лъжичка 2 червен пипер. Поливаме с поне още 50 мл. Олио. Ако искаме да умекотим киселия вкус на зелето, сега е момента да сложим и поне 1 супена лъжица захар. Завиваме с целите листа зеле. Казват, че името на ястието идва от турски и означава затворен. Ние ще затворим нашата капама с няколко листа, за да се задуши на бавен огън, докато зелето омекне. Сипваме вода до 2/3 от общата височина на ястието и го слагаме във фурната да се пече на 200 градуса. Тук няма точно време за печене, защото различните сортове зеле се готвят различно дълго до пълното им омекване. Някои сортове са по-меки и се готвят относително бързо, докато други са по-твърди и хрупкави и съответно им е нужно повече време за да омекнат. Ако на нашето зеле му трябва повечко време във фурната, следим водата да не изври съвсем и ако е необходимо, доливаме допълнително по още малко гореща водичка. След 2 часа и половина печене, когато нашето зеле е почти готово, изваждаме тавата от фурната. Сигурно забелязвате, че не сложихме пилешкото месо. Не го слагаме последно, защото времето за готвяне на пилешкото месо е в пъти по-кратко и ще стане сухо, ако го печем още от началото заедно с зелето. Правим гнезда в пластовете зеле и подреждаме в тях пилешкото месо равномерно разпределено, включително и под надениците. Целта е във всяка порция от ястието да има от всички видове месце и зеле поравно. Обръщаме надениците и завиваме с листата. Връщаме обратно във фурната. След половин час махаме листата и връщаме тавата във фурната за още половин час, за да получи ястието ни приятен и апетитен загар. Ето как се получи нашата капама. С добре сготвено зеленце, приятно овкусено от сухите червени чушки и с няколко вида крехко месце.
Капамата е от онези, както ги наричам аз, самодостатъчни ястия. Тя няма нужда от друга компания на масата, освен, може би, чаша хубаво червено вино. Непременно опитай. Ще се радвам, ако това видео ви е било полезно. Харесайте го. За вас е лесно, за мен приятно. Споделете го с приятели. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известие, когато публикувам ново видео с вкусни и лесни кулинарни изкушения. До нови срещи! А вие бъдете здрави и се радвайте на малките неща!